Леле, деца, що работа ви създадох, че станах на 100 годин? Да дохождате до тука, да ме снимате, па да ви говоря моите старчески глупости, да ми се подигравате сигур. Некогаш бех млада и много убава, ма сега дойде друго време. Ма и то е убаво. У всеко време може да се намери нещо убаво. Това ми дума столетницата, докато ме гушка и милва. Притискаме, не ще да ме пусне. Бърза да ми разкаже за приятелките си. Положи е се, маги вика. Два има. И номерата помни. Да им звъни, когато изкимне. Единия съм го дома оставила, а единия е от джоба. С този телефон говорим само с Ленчето и с сино ми. Това големия. А с други опа говорех с сестра ми. Телефоните си ги носим и се штрапам тук, сен он ми се чекара, он тук некъде натиска и имената изважда. Бистри са очите на баба Цвета. Живинката не угасва през годините, ни вярата и в Бога. Дещо години е изпратила зад гърба си, пък не помни да се е скарала с някой. Все ме хваща за ръчичката, да ми я подържи, да ме помилва. И все да се усмихне, търси повод. Смехът, казва, е оно и дето ме държи жива. И четенето. Що книги е изчела баба Цвета, що легенди е узнала. И бърза да ми ги разкаже, та чак се задъхва. Ако за нещо тъжи баба Цвета днес, то е, че вече не може да чете. Мъчно ми е. Много ми е мъчно. Липсва ти това, че не можеш да четеш. Искам да четем. Кръстим се. Боже, отвори ми очите. Боже, не ми взима зрението. Да мога да четем. Твоите книги да четем. За четем обаче не можем. Сричам. Не, какво си четех? Все се притеснявам да не изморя с въпроси и приказки старите хора, при които ходя, затова понечвам да си тръгна. Пък тя ме захока. А, седи, чедо, от що да се измора? От седене? И за да ме задържи, започва да ми пее. Да любих си едно либе, малеле, стара майчице, умира мале за нея. Не мога, мале, без нея. Какви са тукашните песни? Знаеш ли, що знаех песни? Ама много песни знаех. Много пеех. Баба Цвета е родила 4 деца. Една от дъщерите ѝ е Елена Бошкова, певица в мистерия на българските гласове. Тя ни разказва, че всичко за народната музика е научила от майка си. Спомня си, че като били деца и работели на полето, изморят се от жегата и баба Цвета им казва да хвърлят мутиките и да запеят «Подуни ми ветре, ладя нине». И като че ли вятърът наистина започвал да подухва. Хич не иска да тежи на семейството си баба Цвета. Напротив, сама се движи, излиза в градината, ходи до приятелки в селото и все гледа да върши нещо. Ама, одим. По улицата одим, разсожам се дома, градината ни е голема и по нея одим. Обикалям и нея, само да разводим, да не съм на едно место. И викаш, някой като ти се оплаче, че го боли кръст или нещо, му викаш, я оди да изкопаеш градината, да видиш как ще мине набързо. Нема, до сега не ме е боляло. Нищо не ме е боляло. В семейството имали и други дълголетници. Лелята на баба Цвета починала на 107 години. И хич за храна не е придирчива. Яде каквото има. Донася ми от баня супа, чуфтета, ма чуфтетата дадем на кучето. Не мога да ги ядем. Ниф не мога да ги ядем. Напреш ядех и кебапчета, и чуфтета. Сега не са ми благи. Не мога да ги... Сдъвчам го, вземем, апнем, искам да апнем. Сдъвчам го, не мога да го гътнем. Те сега краставичка, домати, това... Сега това го има, това се яде. Смята, че не храната, а усещането към света е това, което води човек към дълголетие. Убедена е, че тайната на дълголетието е в това да си честен, да не таиш злоба и завист и с труд всичко сам да си постигаш. Любвеобилна жена е и прощава на всички, каквото и да са сторили.
Господ има грижа за всички неща. Не си ти тази, която ще съдиш, ми казва на изпроводяк баба Цвета. Вечер, като си легаш, кажи си молитвата. Сутрин, като станеш, като се измиеш, кажи си молитвата. Аз това си го като песен ми е. Пожелавам ти се така, да имаш много хора около дай теб. Боже, да дай ти Боже. Е пълна душичката живи, с приятели. Живи, здрави да сте и вие, да изкарате, да надкарате моите години. Летото, дойдете някой път. Пак ще дойде. Дойдете. Добре. Дойдете да се видиме. Да съм жива и здрава да ви дочекам. Дай Боже, дай Боже. Благодаря. Да съм жива и здрава да ви дочекам. Да ви видим пак.